На 24 април 1877 г. в Кишинев, пред 20-хилядна армия и първите български опълченци, манифестът на император Александър II за обявяване на война на Османската империя е тържествено прочетен, а подкрепата на войната сред руския народ е впечатляваща. Междувременно хиляди български доброволци се стичат към Плоещ, където са сформирани първите 6 дружини с над 7000 опълченци, като всяка от тях получава свой боен флаг. Първа дружина получава знамето, ушито от горнооряховските жени за априлското въстание, което макар и с закъснение ще се вее свободно на Балкана. Знамето на трета дружина, което е дар от жителите на град Самара, е осветено тържествено на 6 май. Командир на дружината е Павел Калитин, който също се заклева да брани знамето с живота си. На събитието присъства и великия княз Николай Николаевич, брат на императора и главнокомандващият на армията на Балканите. В средата на юни в Плоещ пристига и император Александър II, а финалната подготовка тече с пълна сила. Генерал Николай Обручев разработва план за мълниеносна война, разчитайки на един решителен удар през Дунава и бързо преминаване на Балкана, за да се избегне изтощителна позиционна война в укрепения четириъгълник Силистра, Русе, Шумен, Варна. Бреговата артилерия, разположена стратегически край Гюргево и Браила, започва системен обстрел на османските крепости, за да се парализира комуникацията между турските гарнизони и за да отвлече вниманието. Руските сапьори извършват масирано миниране на реката с помощта на електрически и контактни мини, поставени под прикритието на нощта. В навечерието на десанта е приложено пълно информационно затъмнение, като кореспондентите са изолирани, а движението на цивилни в граничната зона е строго ограничено. И така, вечерта на 26 юни Дунав застива в очакване.